Аз съм Васил от сезон 5 на Игри на волята и сега ще играя Fuck, Marry, Kill. О, Боже. Те се оженя за Мони, защото готви добре. Ще убия Вили, защото пратиха на номинации. Остава, значи, Дени. Кил Николай, да не се мъчи по въжетата и той като мене. Мери Крум, защото доколкото разбрах, Гачо е заед вече. Така че с Гачо ще се топлим на реката. Съжалявам, Албена, но не те познавам толкова добре. А и вече изградих връзка с Благо и Марто, така че любовта ми ще бъде насочена към тях. Сега само да видим как ще разпределим. Ще се оженя за Марто, заради положението му. И ще се възползвам от моделчето Благо. Последвай ни за още пикантни видеа.